Нещо смешно ли стана? Нещо смешно ли каза? Индианец. А? Индианец. Нещо май те приближиха. Чакай, ми Павло, ти какво правиш? Его то голя. Чакай, чич. Чакай. Охо. Какво става? Ще ма да дадем. По-правилно? Охо. По-напред си, знаеш какво увеличение му. Какво има тук, да отива към прозореца? О, Емиле. Да, въобще ли си ви помислите? Как е? Ще ма да дадем. Паловец. Той ще снимаш. Снимам навсякъде. Павло, какво има тук? Какво криеш? Чорапки? Чакай, че се размазах. Баба му. Ела тук какво? Къде я? Ела по-наблизо. Идва не ето. До тебе съм. Ела още малко. Още малко. Още малко. Ти шо нямаш екранче такова стара? Чакай, снимам. Изпуши ли се? О, тук. Чакай, не знам къде снимам вече, но... Не знаеш какво правиш, май. Въобще не ли снимаш? Сега на вашите екрани е... Как беше? Господин извратен Хари Хлобдърски. Да ме гони мъсникът. Чакай, какво снимаме ние? Какво снимахме ние? Въобще не се виде. Пало щит. Сега? Мони, как можеш да записваш Батия и туалетната? Как си най-извратеният тип, който познавам? Даже по-извратен си от мене даже. Засрам и си. Пало, ти си извратен, аз съм изгнусен. И това от този Стефан. А пък че ти си най-зле. Спиш гол. И ти спиш гол, спреш. А я виждаш как спа, а? Я. Пало, я чакай. Чакай, че съвсем се размаза. Така. Един към тебе. Ти какво ти слагаш тук? Имаме тук на Oriflame. Зна от банята. И със всички са да влезете там и аз запомня от нас да видите как. Демек. Какво стана го? Че за малко. Чето ме семе това. Чето ти за зъби. Нещо ще носиш ли? Звъни ти телефона. Не е нужно, ако не можеш, не се насилвай. Не му казвай, че му щупих камерата. Да не му казвам? Че му щупих камерата. Че ме стършихме камерата. Щупих му я. Направо му схлабих обектива. Не знам какво стана. Вече няма да мога да снима... Имаше 300 лева. Какво правя? Са капа в камерата. Не, че си спотна. Израз от това от туалетата ли беше? Намокрихме камерата. Аз чуш, не бачка. Пало, скъпахме камерата, Пало. Развали се, Пало. Ще ми се инфектира ръката. Вече не мога да те фокусирам. Ти откъде гледаш? Ти от това навътре, бе. Как си направи една фокус на тебе? Ти от това навътре. Ами за палка има, бе. Пълиш вече. Да го затваря. Брате ли? Първо, не, камера. Ще има бърн, мони, бърн. Разкавай се, Изот. По косата. Спи мен. Ти си. Ма няма проблеми да снимаш, а? Ти нещо гол ли ся? Не. Ушаците? Ящи. Я? Не. Ушаците. Аз ще къщи зрително в култивиш. Пало, къде си, бе? Пало го затрих. Намерихме... Искам аз да снимам. Това е тайната любима на Пало. Коя? В момента я снимам, На Пало ли? но той не знае, че тя го харесва. По-точно, той не знае. Не снимам Пало, снимам. А ти кой снимаш? Не бе, А това е тайната любима на
Смешно ли са? Не знам на кой. Вие сте двойки там в нас става, Да, да? ми любима Да, там. твоите. Не. Не... О! Видехме му фалангата. Лъж моите да дадете. Фългофил. Фългофил е толкова. Вземете му На кана. фаланги фил. Пало гол! Гол! Пало! О, пиле! Гол! Пало, гол! Гол! Гол, гаджет, гол! Тичай боги! Пало, як си? Гол, какво правил? Пало, какво тренираш? Това бяха животни. Всичко Служите. тренират. Лъжица, гребане, 100 кг. Оха. Ицуха, зарта. Ти какво ще кажеш за Пало? Мнението за Пало. Или хубаво, или нищо. Защото стата. Отиваме да хапнем, а? Да хакнем нещо. Май ще хакнем. Знаеш какво забелязах, че става коридорите, виж, няма коридор в продължение. Като в лудница. Не усещаш? Е така, напред-назад. Да. Маля се побърках. Стъжа. Я трото. Сега влизаме в стаята на храна. Изгледа момчето, в принцип е много прилично и дрехите си глади, обича да ходи по Той, нали? Какво ще кажете? Кой мина? А, никой не е минал. Охо, здрасти. Нещо ще кажете ли за... Айде. Ще хапвате ли с нас? Окей, айде. Или вие с нас. Хапваме тук. Виж какво хапва тук. Чакай, че се разстроих. О, това е весето. Весето. Къде отиваш? Вече той яде, Чек. хапвам. Весо, какво хапваме? Микознак. Да. Там има една червена капачка. Веси, я се обърни. как починки? Чек. Нищо, че е червена. Ето. Не от това шише. Отключено шише. Моли, не мешни ме, моля ти се. Няма нищо да кажа. Я кажи нещо за архива. Опо, Мими? Мими? Какво става, Мими? Мене много гаден глас на камерата. Принцип ме лежи гласа. Не казвай, че снимаш. Какво правим, Света? Хапваме ябълк. Къде е Ники, знаеш ли му? Е, тук. Съсед. Неговото яке има му. Туалетната ли малко зад? Ти имаш опит. Ядене в приготвянето Да, наистина соса за спагетите беше очарователен. Добре отзиви се Такъв... чува. Би се вика готви. Добре, сега къде е? Емче имаш някакви колабики тип сърце. О, тъйха. Аз още това да се ще Е, добре, И с тия снимава Чак. кора. Еви, къде е храната? Весето ще мие чини. Ето. Първо трябва да се измие чинията, за да има после къде да се оставят. Но то майче няма толкова вода, нали? Весето мие без топла вода. И по простата причина, че топлата вода да липсва. Така, това вече може да не снимаш. Кос. Аз ще помагам. Къде си, Кос? Кос, ти мислиш да дойдеш направо да хапваш ли? Направо искаш да хапваш ли? Ще помогна. Еми, айде, почвай. Е, тук са хранителните запаси. Чао. Ево те помогна. Бей, да вземаш По-голям да ми падна върху главата. Ето това ще взема. Моля, не да снимаш, да ми помогна, по-голям да ми падна върху главата. Весето разби банята. Беше много хубаво тук. Това е най-хубавото общежитие, в което сме били. Тя го щупи. Да, и аз потроших... Ето още. Аз потроших и... Още кадри. 6 човека. Сега Ники говори с Бисер. С тебе 7. Добре, и ти имаш много здраве. 8. Даже Емче тук, Моне тук, Ето го Емчо. баба му, тук Емчо. Весто тук, Моне, кажи нещо. баща му Коста. Ела те получе. Косе, вика. Искаш ли да говориш теб? Да. Те куца. Биско. Не е ли твое?